Опа! Здравейте, маняци! В днешния епизод ще свалям главата на голфа, защото тръгнах да свалям дюзите, да пълня цилиндрите с газ за горене, за да може да видим какво ще се случи, дали ще отпуснат сегментите или ще стане по-зле. Обаче при свалянето на дюзите, една от дюзите направо завлече резбата, стана много тъпо. Няма вече резба за да се навие дюзата, има съвсем малко и ще трябва да свалям главата. Не ми се искаше това да направя тази анимация. Тайно се надявах да се поуправи малко и да не буха картерната вентилация, да духа яко през капачката, да има подкартерно налягане, но за съжаление стават и такива тъпоти. Сега ми се отвори още работа. Ще свалиме главата, ще търсиме друга глава, втора употреба, или ако намериме цял двигател, ще видим в какво състояние е. Този естествено, щом ще сваля главата, ще сваля и буталата, за да смена и сегментите. Ще видя цилиндрите в какво състояние са, ще закарам блока на челосване, ама това по-нататък не знам дали така ще стане. Първо искам да сваля главата, източил съм антифриза предварително. И сега почвам да махам кулери, маркучи, датчици, каквото пречи, да откачиме генерацията и лека по лека да почвам да махам главата. Надявам се всичко да стане от първия път, да нямам спънки. То ще си покаже. Навънка вали. Време само за ръчкане, за нищо друго. И така, почваме лека по лека да действаме. И така лека по лека почваме да махаме абсолютно всички маркучи, фланци и всичко, каквото ще ни пречи. За сега махам кулера. Тук няма смисъл да го махам. Много се надях да станат нещата само с една промивка на мотора хубава. Купих си на Бардал. Сипах я, после реших, че ще сложи газ за горене. Обаче не се получиха нещата. С тази газ. Само си прецаках резбата на дюзите. Дали аз съм я прецакал или преди е била навита така, не знам. Майната му. Така или иначе трябваше да се прави това. Надявам се да успея за Румъния. Малко ме съмнява. Така ми се ходи. Другия вариант ще ходи, ще се воза с някой. Има с кой. Опа. За всичко трябва да го прибера после в багажника, да не ги загуба.
Ко запира, бе? Няма течове от никъде, всичко подсушено, обезмаслено. Но, за съжаление, харчи масло. Дойде ми стойката за белия голф и за него ще правим клип как ще го качваме. Сега ще видим тия дни дано не вали. И там да... И ето ме пак отново. Свалих джантата. Махнал съм шайбата на коляновия вал. Малко трудно ми беше, затова спрях клипа, защото докато си намеря всичките инструменти, докато намеря някой да ми помогне тук да ми задържи да отвия шайбите на водната помпа и на коляновия вал. Така. Мотора в момента е в горна мъртва точка. Ето влиза помпата, в помпата. Камък 11, точно плътно. Тук имаме белек, само секунда. Ето тук, при тази тапа на скоростите, като ги я махнеме. Ето този прорез, като се види, и на самата скоростна кутия има една гърбичка малка отгоре. Също така и на разпределителния вал. Ето. Така. Само секунда. По принцип, с по-малко ключе, това е малко по-дебело, но в смисъл по-тумбесто е и не мога да застане точно, но ето влезнало е. И така, единия белек на ГНП-то ето тук. Някои си го бележат тук, за да не отварят капака на клапаните, но по-добре аз да си го отворя. И така вече знаем, че двигател е в горна мъртва точка. Може да махнем ангренажа, ремъка. Оттам първо ще пробвам да развия турбото, да видим какво ще се случи. И после махане ангренажния ремък. Само да си взема един камък. Така. Бутнах си инструмента за зацепване. Това добре тръгна. И тук добре. По принцип аз бях ги сменял гарнитурите всичките на турбото, защото сменявах турбото с едно друго, защото си мислех първоначално, че големите пушци отзаде и харченето на масло ще е от турбото, но за съжаление се оказа, че явно сегменти или бутал или не знам аз какво е, ще се разбере. Так му да се ревизира главата, че като гледам тази гарнитура си е оригиналната, на нея си е оригиналния номер, после като свалиме главата ще ви покажа номера, че се вижда. Пак ми падна гайката. Така. Стой. Надявам се да си намеря глава.
Или не знам дали ще мога да я направят. Опа! Така. После трябва да събера всичко и да си разпределя кой откъде е, за да не ги изгубя и да не се чуя после кой къде е било и как е било и какво е било. Надявам се бързо да станат нещата и да си намеря глава, да шлайфам, да видим с буталата какво ще правим. И сегментите. Тук е малко сложно. Оп. Да видим по вдигач всичко да изчистиме и изпразниме. Опа. Така. Две гайки са долу на земята. Малко ще вземем ги. Добре. Това е супер. Така. Това гърне вече не ни трябва. Ето тук отстрани има един шестограм, 6 на главата, където държи ухото за стойка, примерно за мотор. Нека махнем, да се чуем защо не иска да излезне. Не затегаме. Всъщност мисля да си отбия първо шайбата на коляновия вал, на разпределителния вал по-точно. Така. Добре. Развихме я. Това го слагаме така. Да знаем, че си е от тука. Така. Нямаме шпонка. Вала на конус, но шпонка няма. Също така и шайбата няма прореза. Такава шпонка, така че няма какво да махам. Само сме на ръкавицата, че не е скъсана. Шайбата много трудно излезна. Трябваше си игра с една скоба. Едва съм я махнал. Развиваме фланеца и почваме да махаме
главата, болтовете да развиваме. Така. Не ми остана ни, махнали сме фланеца, страничния фланец, разкачил съм тръбата на турбото, тръбичката за мазането, остана ни само да махнем отзаде тръбата, която е за маслото, което се връща в картера. Само да видя как ще стане, да бръкна ето тук. Предвиждам, че тук ще имам малка града. 5 minutes later. Тръгна. Това е добре. Чакай. Разви се. Откачихме я. Това е супер. Фащаме. М12. Не знам дали ще фокусира. М12 и взимаме твърдото удължение.
Ето я тази гадина. Ето. Тук има стабилно гняз. И както казах, гарнитурата е оригинална. Вижда се и номера. Сега не се вижда. После ще. Ето я и главата. Тази гад. Вижте. Няма разби. Всичко е само тук. Еми това е за сега. Свалихме главата. Ще видим нова ли ще търсиме, нали, втора употреба или тази ще я закарам да видим дали мога да се оправи. Надявам се да може да се оправи, да не си купувам но друга, защото нито ще знам в какво състояние, нито нищо. Тази поне не ми е харчила антифриз, единствено не е харчила. Не е текло, не е такова. И надявам се скоро време да си я оправя и всичко да е помети масло и да си я джиткам отново. Айде, чао за сега!